Какво става, гангстери? В днешното видео ще продължим системата, която в момента игра, която е 30 видеа за 30 дни. Днес е ден 2 и е 23 октомври. Правих видеото значително по-късно, отколкото го направих вчера, защото имах повече работа и не можах да си го направя в офиса, а сега го снимам в нас. Няколко мисли мисля да ви споделя в днешното видео, като основното е първите ми впечатления от видеото вчера и въобще как го усещам цялото нещо. И другото нещо, за което мисля да говоря, е реално затрудненията, които ми изкачат, защото има някакви неща, които реално вчера не ги бях доизмислил. Така че ще поговорим как да се адаптирам или как планирам да се адаптирам към цялото нещо. По отношение на първите ми впечатления, не очаквах да има каквито и да било гледания. Видеото има примерно 7-8 кликвания. Сега никой не го е гледал до край, защото бяха 25 минути, което аз не съм го гледал до край. Така че, нали, не съм очаквал някой да го изгледа, но въобще не бях и очаквал някой да го цъкне, тъй като тъмнейла беше тотална града, беше просто някакъв кадър от видеото. Всичко, което знам за YouTube е, че опаковката е много важна, а на вчерашното видео опаковката въобще не беше добра. Противно на моите очаквания има някакви цъквания. Ще видим, тук виж целият този проект се окаже интересен за хора, нали, не само за мен. По отношение на другите ми впечатления, нещо, което днеска реално си обръщам внимание, е, че не знам за какво да говоря. Вчера беше лесно, защото някакси знаех просто, че трябва да си кажа каква ми е целта и какъв ми е джаза. Някакси беше нещо, което го бях мислил и известно време. Докато сега сме едва на ден втори, аз вече не знам за какво да говоря, тъй като реално не съм свикнал да водя дневник, нали, да си пиша ежедневието. И плюс това не знам колко е интересно цялото това нещо. Смисъл, предполагам, че мога да вкарам някакъв компонент на това да давам отчет по отношение на другите цели, които съм си поставил. Примерно мога да кажа, че днеска тренирах, работих, направих си сутрешните медитации и упражнения и така нататък. Едно нещо, което вчера заявих, че ще правя, но не направих днеска, което е съществено, е, че то още не е минало деня, ама знам, че няма го направя, но става въпрос за третата цел, която поставих, което беше да казвам на всеки един човек, не на всеки един човек, но във всеки един ден да казвам поне на един човек, точно какъв ми е филм и с какво се занимавам в момента, от приятелския ми кръг. Идеята беше да си направя нещо като referral network, което означава мрежа за препоръки, нещо е такова да казвам на приятели, нали, да ме препоръчват в общи линии. Като идеята на това нещо е да е план Б, защото ако този канал и въобще генерално YouTube е план А за генериране на по-голям интерес към бизнеса ми, защото сега този канал е тренировъчен терен, а след това мисля си направя фирмен канал, който да е източник на интерес към бизнеса ми. И си мисля, ако това е план А, правейки план Б, който да е договор на приятели и така нататък, имам чувство, че се подготвям за провал, което не ме кефи. И мисля направо да го скрабна цялото това нещо. И сега втори ден от чаленджа, така че не мисля, че е някакво, кой знае какво е. Вчера реално не го бях толкова и добре обмислил, така че не мисля, че е някаква голяма катастрофа за това, че се отказвам от това. И дори да е голяма катастрофа и някой да го гледа и да каже, бата, ти си отметнал думата си, здраве да е. В смисъл, отмятам се, не мисля да го правя това, защото не мисля, че е добра стратегия на този етап. Това е нещо, към което винаги мога да се обърна, винаги мога да се чуя с приятели и да им кажа ери какво си, ери що си. Това е врата, която не е затворена. Искам в момента, особено в тия 30 дни, фокуса ми да е върху това. И особено, че днес изпитвам затруднения по отношение на YouTube схемата, която е план А. И не искам да развивам план Б, при положение, че план А не ми се получава, защото тогава все едно се отказвам от план А. А план А е това, което всъщност искам да развия, а не план Б. Така че това го хиксвам и няма да се занимавам с преследването на тази цел. Но по отношение на другата цел, което е правя на YouTube видеа, е правила го. На другото, което е за тренировките, направих си днеска тренировка, направих си и загрявка сутринта и стречинг и не знам си какво. So far so good за тия неща. Така, нещо друго, което си мисля по отношение на този канал, е, че ми трябват някакви рубрики. Нещо около което да си завъртам усилията и да си насоча енергията. Защото в момента просто се чуда какво да кажа. Сега днес ще си кажа впечатленията, ма какво утре пак да си кажа впечатленията.
Та в момента си мисля за някакви като рубрики, едното, което си мисля е книжен клуб, защото това съм си го мислил и за другия канал и реално да се говори за някакви книги, защото книгите са по-добра информация и неща, които да се обсъждат. Писал съм тук съвети, ама какво са, житейски съвети ли ще давам на хората? Че много ми разбира на мене главата и ще ставам големото тук горе. Така че по-скоро си мисля просто да говорим за книги, защото има голямо изобилие от материал. Това е причината, по която Amazon започват с книги, защото книгите са просто много голяма продуктова категория. И съответно е нещо, за което винаги може да се говори. Та мисля, че това ще ме улесни в правенето на тази рубрика, не на тази рубрика, а на този чалендж, защото ако говоря за някакви книги, които чета или които съм чел, това ще е нещо около което да завъртам видеото, плюс това ще има централна точка на видеото. Защото това също в момента ме притеснява. Има една система, която смятам, че ще ми върши работа, когато стане въпрос за фирмения канал, която се казва ППП, като пием, пеем, пушим, да маджани, сушим. Ама е Promise Proof Pad, Triple P, Promise Proof Pad. Но това е по-актуално, когато е някакво видео с преподавателна цел. Примерно, ако говорим за изграждане на клиентски профил, промиса е гледайте това видео и ще ви науча как да правите клиентски профил. Proof е доказателството, че нали, това видео ще достави стойност, което примерно та методика е измислена от ери кой си, ери що си, аз съм я прилагал за ери колко си клиента. Това е доказателството, че това, което обещавам, нали, изграждането на клиентски профил, е нещо, което мога да достава, защото е базирано на адекватна информация. И Path е в ери колко си стъпки ще направим клиентския профил и вече започва видеото. Идеята е, че трябва да имаш такъв Promise Proof Path, за да ти е добър хука на видеото. Аз в момента за тия видеа нямам никаква представа какъв промис и каквото и да е било, защото те са много на фристайл. Така че си мисля, че ако ги завъртам около някаква книга, мога да кажам нещо, вие ще говорим за книгата Ери коя си, което е промиса. Тя е писана от Ери кой си, който е Ери какво си, Ери що си. Сеща се там идва някакъв пруф, идва някакъв... Или даже промиса може да е по-конкретен, защото може да е не просто, че ще говорим за книгата, ами ще говорим за книга, която примерно ще ти увеличи продуктивността в ежедневието ти. Примерно. И след това доказателството идва от това кой е писателя, колко човек си е прочели тази книга, на колко човек е помогнала, така че нали, да, информацията да е такова. И Path, вече пътя, Пътя вече са самото съдържание, точките от книгата, които изваждаме и коментираме. Мисля си, че към нещо такова ще подхода, защото не знам на този етап какво да правя. И другото, което си мисля е, че трябва да измисля какво ще подобрявам в различните видеа. Защото идеята на това упражнение е да ставам по-добър в правенето на видеа. Обаче, ако нямам конкретен таргет, примерно в днешното видео хубаво са ползвам статив и ползвам задната камера вместо това, което направих вчера, което беше с фронт-фейсинг камерата, но нали вчера казах, че това е абсолютното дъно. Днеска е малко над дъното, не много над дъното, но малко над дъното, защото поне ползвам по-правилната камера. Утре и микрофон ще включа в цялата схема, защото още не съм го нагласил, имам такъв Love Mic, се казва ли, който утре мисля да го задействам в цялата ситуация. Ще видим утре как ще ми се получи джаза, защото и това е другото. Примерно в момента не съм на срещи с клиенти и така нататък, обаче утре имам workshop с клиенти, маркетинг workshop имам с клиенти и това понякога отнема повече време, понякога отнема по-малко. Много зависи от клиента и колко бързо ще си достига до отговорите на различните упражнения, които се правят в този workshop. И много ме притеснява как ще ми се развие утре деня и времето и дали ще успея да се поява или ще трябва да го правя, когато ги слова всички да си лягат. Защото не искам да пунта. Наистина искам това да го направя, искам 30 дни да ги направя. Смети, защото даже премахвам неща още на втория ден и се излагам още на втория ден, но това е нещо, което искам да го натискам. И самото ми усещане за него е приятно. Мисля, че не съм ужасен пред камера. В смисъл, със сигурност нали има какво се пипне, какво се прави, но не мисля, че съм такъв някакъв awkward. Относително добре говоря. Забелязвам, че нямам много омкания и не знам си какво. Нали, не бих казал, че съм някакъв талантлив или нещо такова, но не мисля, че съм града. И Боже, ако полагам усилия и го развия това нещо, мисля, че би могло да ми бъде добър вариант. Така че не искам да се разсейвам, искам да натисна в това, защото за сега ми харесва. Вчерашното видео беше много дълго, 25 минути, така че нещото при всички положения не искам да е така. Трябва ми някаква по-сериозна структура. За да имам по-сериозна структура ми трябва нещо и като рубрика. Трябва да го измисля точно как да го правя. Тук може би първите дни нали, ще продължавам да
се лутам и да го доизмислям чисто на структурно равнище, нали, как да си подготвям, как да си правя, нали, идеите за видео и сценариите за видео. През това време ще гледам да оптимизирам и чисто технически заснемането. И може би след това ще започна вече да вкарвам и разни монтажни техники. В смисъл да има примерно някакви слайдове, да има някакви визуални неща, които подкрепят комуникацията, която се извършва вербално. Та ще видим точно как ще стане. То затова и 30 дни са добър джоб за цялото нещо, добър времеви диапазон за цялото това нещо. Има какво да се прави. Но добре, ареса, на този етап мога млъквате, ще ви говоря пак утре и така, хубав вечер и довиждане.